Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Магдалинчев, уважаеми гости, председатели на върховните съдилища и господин главен прокурор, госпожо Точкова. Аз ще започна там, където свърши господин Шопов. Ние много внимателно се запознахме с всички доклади, подкрепихме ги на правна комисия, ще ги подкрепим и в зала. Позволявам си да взема думата, защото в целия си професионален път като адвокат непосредствено съм работил с съдебната система и заявявам също така, както и господин Шопов, че вярвам в нея и в работата и убеждавал съм се многократно пъти в професионализма на колегите магистрати. Аз ще се спра на два въпроса. Ще ви обърна внимание на тях. Единият е натовареността на органите на съдебната власт, която линия не само в доклада на Висшия съдебен съвет, но и в другите доклади бива засягана, особено в този на съдилищата. Висшия съдебен съвет е органа, който трябва да регламентира натовареността, да я следи и да я регулира доколкото е възможно. Още при избора на членове на сегашния Висшия съдебен съвет, всеки един от тях като кандидат, ние го изслушвахме, говореше за съдебната карта. Беше запознат с различната натовареност в различни по степен съдилища и в съдилища от една степен. В пъти има разлика в натоварването. Въпросът, видно от доклада при неговото запознаване, е с правилата за оценка натовареността на органите на съдебната власт, които са приети и които се актуализират постоянно. Народното събрание с законодателни инициативи промени различни закони, които промениха подсъдността на различни дела и по този начин се опита да регулира процесите. Но определено има необходимост от реорганизиране на органи и най-малкото това е видно, примерно, от това, което прави прокуратурата с 11-те районни прокуратури, които са закрити, които явно е движение в тази насока, така пише в доклада, която е една непопулярна мярка, безспорно за населените места, за гражданите, но пак казвам, в пъти разлика натовареност дела на месец има в различните съдилища. Това го опишете и се получава една диспропорция. Затова смятам, че в тази насока активно трябва да се работи през следващата година, да се представи тази карта евентуално и да се пристъпи към вземане на тези мерки. Не да се освобождават хора, колкото най-точно да се реорганизира работата и да може натовареността да бъде равномерна. Това го посочвате и вие. Другия въпрос, който ще взема отношение, не е въпрос с компетентността на Висшия съдебен съвет, но Висшия съдебен съвет е органа, който съобразно закона на съдебната власт организира конкурсите за назначаване и имаше промяна в закона, която аз не споделям, затова ще го заявя сега отново. По силата на която за при свободни длъжности в съдилищата, прокуратурите и следствените служби, за първоначално назначаване се определя до 10%, дори не и 10%, до 10%. Това беше решение на мнозинството, беше прието, но според мен по този начин се затваря тази система. Института на несменяемостта гарантира на действащите магистрати тяхната работа. Това полезно за обществото, този континуитет в тяхната работа се гарантира. Но когато е на лице свободна длъжност, не мога да разбера защо вратата е само открехната, до 10%. При положение, че Висшия съдебен съвет организира конкурсите и в тези конкурси би трябвало да могат да се явят и магистрати от други съдилища, когато има съдебна свободна бройка в даден съд или прокуратура, и други юристи, които на равни основания да се конкурират за това място. И смятам, че това самозатваряне на системата
не е полезно. Изразих становище тогава, казвам го и сега. Ще гласуваме в подкрепа на доклада още един път. Считам, че данните са подробни. Информацията позволява на всеки един от колегите да се състави лично впечатление до степен за всяко кадрово, дисциплинарно или преместване сте стигнали, което наистина позволява на депутатите да получат подробна информация, за което ви благодаря.